Пуснах. Името на дета. Да, ще работи, ела да се... Най-безсрамно ще ти се от... Ела да се работи. Не знаеш. Ще го забием на друго место. Източната творческа подготовка се върши в Индия. Беше невероятно. Индийците ми обясниха, че страхотно ме почита, защото там храната била свещено животно. В Индия завърших моя цикъл. Подай ме нещо климатик. Искам да кажа поетичния ми цикъл. Те ми даде спешни близко и така вече. Нещо друго. Да, без танци, ако обиш. Еластични танци, да блъскаш без. Дай ми жакът. Ти ли беше? Много сложно, трябва да завием това. Се готвя това, Джако. Що като го стискаме... Как е детайлът на ваш план, Джако? Айде сега. Добре, дай. Така. Боли ли ти така? Точно е,